днешното видео ще вказвам румтур на моя бейс. Апгрейдвал съм го само да кажа. Тъй, че според мен трябва да ви хареса. Ще ви кажа откъде съм ги взел. И да. На първи етаж, тук това ги пазя за Макс, тъй ще някъде да правя трети с вас за това. Да. Аз видите, тук съм забрал за Макс, тук даже повече, но да. Както видите, не ги игнорирайте ги, не са за трейд. Ето, следващ. Тук също една клавиатура. Тук имам гифтин с педарини. Между другото, хора, помагайте ми за от бейс. 105 трябва между 104 различни парени рода буквално. Те ще ми бъдат от полза, ако ми помогнете. Имам Тантансху, котката, която смятам да продавам след този клип. Имам Чачечи, секрет и да нека отиваме към този етаж, преди точно не беше интересен. Според мен също не беше. И според вас най-вероятно. Тук, на първия ред имам чиклетери и шиклерина. Бих чиклетерина, да. Имам двама тунтун, още една клавиатура, хоспот. Но тук също, както виждате, имам разпитателите, още един хоспот и Каркеритус, Кукарачас. Добре, както видите, сега ще ви разкажа. Накрая ще ви кажа откъде е, как съм го взела сега. И тук е най-важният ми ред от този лист. 3, 2, 1. Вау, гледайте. Видите и четирите неща са за трейд. Ако се спава там рейрозко, се игнорираме. Гледайте. Това, между другото, сега нали там по-нататък ще ви кажа, тук са интересни. Интересно ще ви бъдем, според мен, да откъде съм ги взел. Добре, нека отиваме един по един да разкажа. Тази клавиатура съм правил стрейт за нея. Ще някакъв се джойна. То ми беше откраднал нещо мега скъпо. Гайс, тук извинявам се, но просто то ми беше откраднал нещо ултра скъпо. Заслужава, ако не лефне. Добре, лефна. Тази друга нямаше го направя, шегувах се просто. Добре, така продължаваме напред. Така стигнахме до клавиатура. Тази клавиатура направих трейд за нея. Двама Лос Кукарачас, нормал за тази и ето тази клавиатура тук. Тази я спечели, приятел ми я подари. Тази, не знам как, тази ми се показа от там. Пусна си и така. Същото се отнася и за тази. Тази също ми е подарък. Кефтинито, там от админа Билс, Тунтун от админ, Лакицата от това там, админ машина, Чачечи също от админ машина. Нека преминаваме на втория етаж, където ще ви покажа също. Добре, значи клавиатурата я спечели на giveaway. Да се раздаваше един стример, да. Тези двата съм ги спечелил от батъл. На един ми го подари брат ми. Това тук от батъл ли беше? Мисля, че от батъл. Би трябвало да от батъл. Шкатерината. Откъде е? Да, не направих трейд за нея с брат ми. Понеже нещо там заради него си изгубих. Понеже направихме трейд, той ми я подари. И он я коства 20 милиона. Същото вам изгубих един орядък Бурито Бандито. Бях направил трейд с ученик. Аз му дадох Lost Combination с 15 милиона. Той ми даде Буритото и и там кукарачета. Я ви само бързо изчакайте. Имам жираф селестерната. Да, имам Димитър. Добре, Госпота го
Пак на хотлик ли? Съм сигурен. Но изобщо не съм сигурен. Аз пък, които са от админ, хоспота също се включва от един друг трейд, където това пак е сепарат, ние сме правим често трейдове, където аз му подарих нещо 700 робокса на игра, той ми даде почти full base. Да. Това е на нещата, които ми подари, това също. Нека преминаваме към следващия етаж. Ето следващия, тук да, това също беше от където ми даде. Този лос борито 73 милиона, 72 де. Го получих от Лос Тако. Лос Тако след блока. Сока, брат ми го подари. Той ми го подари. Имаше всяка сода 78 милиона брат ми, но го скамнаха. Един съученик, който не му връща бренрова. Даласко Карачас. Да, от трейдата са ученика ми. Добре, хора, видяхте ми брейнродовете, моля ви оцените от 1 до 10. Като видите клипа, моля ви, покажете го на колкото се може повече хора. Пратете в групи много хора, моля ви, да направим колкото се може повече абонати. Трябват ни 50 абоната и ще спра. Само 50 и спирам да досаждам буквално. Само 50, за да направим лайф, моля ви. Ще направя всичко. Ще направя даже giveaway на 100 робокса и ще ви подаря на хоспот или там двамата ще видя. Нови моля едно нищо. Показвайте, абонирайте се. Ако ще пишете коментари за трейдове, да знаете, че само шортове и то най-новите. Най-новия шорт, който видите, на който съм качила, най-новия. Само на него пишете. Там пишете коментарите. Просто защото нещо ми стана, като покачвам клипчето ми бъгва и не пише, не дава да се пишат коментари. Ако при вас дава, пишете, може и през вията. Те са, на мен обаче не ми дава нищо правя, свързано с коментари в видеята, само в шортове мога. И ако не ви даде, пишете най-новото видео в шорт. Да. И хора, мисля, че тук е перфектен момент да приключим клипа. Казах ви, обещавам ви. Пишете ми за трейд, моля ви, 50 абоната. Пращайте в групи, пишете да се абонират. Моля ви, спешно ще спра да мрънкам за абонати 50, само макс 50, не ми пука след това. Дори там, какво ще ми пишете, само ми пука да направим 50 абонати, да играем заедно. Ще мога да правя giveaway-ове. И пишете на какви игри искате да игра в Roblox, мога да игра там. Чува съм, между другото, Brawl Stars съм умряла, аз не съм играл. Толкова много време искате ли почна да качвам на нея? Мога Clash Royale да качвам. Също, коя мога? Да, Minecraft, Granny, PlayStation, Fortnite, някакви такива пишете. Вие решавате, аз не съм решителя. Вие ще си решите. Това не е моя работа, аз да ви решавам. Надявам се да ви харесало видеото ми. И благодаря за гледането. Ако набера 50 абоната, моля ви, ще съм ви страшно благодарен, ако направим 50 абоната. Ще бъда страшно благодарен. Ще правя много често там giveaway на лайвстрим. Не съм с камера буквално, ако искате ще почна да качвам на профове, ще качвам, за да те ще бъдете свидетели. Добре хора. Ако искате само... добре хора, сега се връщам. И ако искате нещо тук, ето гледайте. Те пак казвам, само ако са добри трейдовете там, които предлагате, тогава ще го са. В моя сервер аз имам първи, но не скамвам буквално. Питайте даже приятелка, че съм най-големия лечит. Като правя лайфове мога да ви включвам там, за да отваряме.
Това вие си го решите. Също знаете, че освен там, нали, трейдове, никога не скамвам. Не ще скамвам. Обещавам. Мога правим и батали, между другото. Вие си, ако не знаете как се играе, трябва ви бухалка и ето тази медуза. Само две неща. Буквам, ако нямате примера, който отговаряте за трейд. Да знаете. Буквам също, ако мамите на баталите. И също така буквам, ако нещо там... Ако примерно друг пише да дава неща, буквам. Това ще са моите лайфове. И да, хора, това е перфектният край на това видео. Приключим. Ако ви хареса, абонирайте се, лайквайте. Пак казвам, пращайте във Viber групите, за да пращайте с много хора да се абонират. Ще ми бъде от полза. Вие сте с ми голяма помощ. И да, хора, ако ви хареса видеото, абонирайте се, лайквайте и от мен. Чао!